Неволи за пътниците в трамвай номер 22. Малко преди полунощ ватманът свалил пътниците. Искал да се прибере в депото. След дълга разправия с пътниците и намесата на полицията, в крайна сметка той изпълнил служебните задължения и ги закарал до последната спирка. И получил предупреждение за уволнение. Репортажът е на Зоя Велинова. Аз си правя, какво си искам. Ама ето ви... Аз карам трамвая, на където ми кажат. Където искаш. На където аз си реша, така ли? Да, където искаш. Значи тук пише, че трябва да стигнеш до автостанция Изток. Написано ли беше това отпред? Ма може да пише... Ама естествено, вие го изпълнявате, карате по този маршрут и подвеждате хората. Часът е 15 минути преди полунощ. Спирката е на трамвай 22 на площад Подуене в столицата. Това е последният трамвай по линията за миналата нощ. Изненадващо обаче ватманът приканил пътниците да слязат, защото отивал към депото. Последвала острата им реакция, тъй като такава табела не била поставена. Задържали вратите и не го пуснали да продължи. Никой няма да ви закара, ще фанеш такси. Откъде накараш ще си вкарате такси? Аз съм си платил тук. 30 минути по-късно пристигнали полиция и служител от Центъра за градска мобилност. Едва тогава ватманът признал, че е сгрешил и закарал пътниците до последната спирка. От трамвайно депо Искра заявиха за БНТ, че до момента той не е имал нарушения. Поради умора и поради ред други причини е забравил, но той реално не е бил за депо. Просто в един момент така е решил, но после след установяване на грешката продължава по маршрута. Такива случаи не са чести. Искам да се извиня на гражданите за претърпените неудобства и смятам, че така създалата се ситуация няма да се повтори. А от Центъра за градска мобилност съветват пътниците при подобни и други нарушения да звънят на дежурния денонощен телефон 0713 233.